И виждам, че държиш в ръце и още една книга, която още мисля, че не е представена официално. Да, тази книга е строго секретна. Колко да е строго, не са си в радиото. Разкажи ми за кратко. Но аз имам право да я разсекретя. След 2 седмици излиза на пазара новата ми книжка. Имаме новина. Да. Разказите "Училището е окей" и още приказки от Хари Аничкин. Това са разкази с интересни случки и смешки от училищния живот на главния герой. Включително съдържат и приказки за Лилимон и други герои, още като трети цикъл. И един страхотен разказ, който написах преди няколко години, "Плана за завладяване на забранения кораб". Винаги съм си мечтал да направя филм, на който да съм режисьор, в който главните герои да са деца. Обаче да са деца в детската градина, обаче да разсъждават и да действат като възрастни. Това нещо успях да въплатя в този разказ, в който главният герой се изправя пред трудна задача, която трябва да преодолее, както казах в моите любими романи. И така се получи много добре. Значи ще има нещо и за малко по-големите. Много ти благодаря, че дойде тук до студиото на Семейно радио. Като училището е окей. И още приказки вече се появи официално. В началото на следващия ни сезон ще се видим отново, за да ми разкажеш малко повече за тази книга. И продължавай да пишеш. Благодаря ти. Аз също, тъй като чух колко приятно и красиво прочете тази приказка от моята книжка "Приказки за Лилимон и други герои", и бих искал да те поканя да направим запис на всички приказки и да го пуснем в мрежата. Ще бъде за мен голямо щастие. За мен ще бъде чест. Много благодаря, Хари Аничкин, гост в Семейна библиотека.